години този голф комплекс е бил сред най-крупните проекти в региона. Строителството му осигурило стотици работни места, инвеститорите дори получили сертификат за инвеститор първи клас. Кметът на Долна баня Тодор Иванов обаче умира, а новият кмет алармира властите, че част от къщичките в комплекса са незаконни. Просто за мен това са некоректни хора. Намерили са, образно казано, такава черква да се кръстат и са си правили безобразие. В пресата през седмицата инвеститорите обвиниха кмета, че е предоставил на съда документи с невярно съдържание, въз основа на които е взето решението за събаряне на 25-те постройки и 2 голф игрища. Това са несериозни неща. Значи ние многократно за 3 години сме проверявани от купи инстанции. Включително и в момента се водят следствени дела по повод на голф клуб Ива. Така че несериозно да се каже, че кмета на Долна баня е подвел съда. Парадоксалното в случая е, че през 2005 година, когато проектът стартира, общината става съдружник на инвеститорите. Съдружието продължава и до днес, въпреки че спокойно може да бъде обявено за най-странното съдружие в страната. И сега как виждате излизане от тази ситуация? Хем ще съдружници, хем ще ги бутат. Не мога да кажа. Министър Росен Плевнелиев заяви, че шефовете на голф клуба са изявили желание сами да съборят сградите. В момента сме в процедура за избор на изпълнител, така че ако той не отстрани къщите, ние си избирате булдозери. Точно така, да. Да, образно казано. Добре, по същия начин ли ще процедирате и в Ивайловград? Разбира се, всяка една заповед, която влезе в сила, ще бъде предмет на абсолютно същите действия. Плевнелиев съветва всички, които са строили незаконно, сами да си рушат обектите, защото в такъв случай ще запазят част от строителните материали. Освен това, когато държавата руши, се плащат допълнителни глоби.